Видите какво става тук на подуене, някакъв с лека кола се е заврел пред това, пред камиона. Ей, брат, напъва. Ай, дай, пич, дай, близи. А, той тоя върчанец с червената Хонда. Ще надапа да не му открити му огледалото с рамахието. Басите на 5 часа. Аз съм тръгнал на преглед да хода там на Сикста, където е на източна тангента, но там да хода към Плевен да си правя тавана на ремаркето. Съм намерил един пич за 600 лика, за 630 или нещо такова. В Бяла Русенско има по-евтино предложение, ама до там са още 70-80 км и навръщане още толкова. И се губи смисъла. А за то пич правен, много добри думи казаха много хора. Та затова ще ходя при него. Ма дали ще фана прегледа, не се знае. Тия мангасари с това колело, махнаха се. Е, бат, 2 месеца не се бях качвал на камион.
Освен при 10 дена си закараха, но беше само влекач до гаража. Я видим сега дали бачкат или направо ще се изям от нерви, че съм дошъл. Сега, че са бачкали до 5, което е твърде вероятно. Портата за излизане е отворена половината, ама за влизане дали е отворена? Само че това клио тук ще ми пречи. Я не мога да влезе, защото там е канала за камионите отстрани. Не хубаво да питам на кола да го преместят, че няма как да се вземе завоя иначе. Или бутам портата, или... Ай,